в последните години. Днес, в началото е това, тук искам първо да благодаря на екипа на тях. Защото изначално те положиха неимоверни усилия за да може този проект да е факт на ниво кандидатстване, одобрение, респективно в времето знаете, че беше избран изпълнител. За съжаление влезнахме в един период, в който всичко спря. Междувременно цените, знаете, с инфлацията какво се случи, галопиращи цени на строителните материали, включително на всичко останало. Това доведе до невъзможност да бъде реализиран проекта при началните цени, които са били в 2019 година. И съответно оттам започнаха пътите. Ако си спомняте, Министерството на културата безпрецедентно миналата година върна в държавния бюджет 40 милиона или 50 или 60 или нещо от сорта, което е един абсурд. Това, че хората от културата най-добре биха го казали. Имахме готов проект, който можеха просто да дофинансират с разрешително за строеж с избрани изпълнители. Но това не се случи. Върнаха парите, защото нямали проект. А колко трябва да е дофинансиране? След което се започна една огромна сага в цялата държава и едно огромно надлъгване по темата индексация. С други думи, това, което в целия Европейски съюз се случи, а именно отчитането на факта, че са поскъпнали цяло и строителните материали и други неща, но това в предното редовно правителство така и не се случи. Въпреки обещанията, като питат какво било спряла промяната, ето е един нагледен пример. Значи са го спряли, ама нищо не направих. В крайна сметка, съм щастлив, че приключихме темата с индексацията сега. И всъщност голямата заплаха каква беше на цялата случка? Срока на оперативната програма, изтича. С други думи, никой не си направи труда да вземе да удължи сроковете на програмата, т.е. да иска да продължава. Но сега се радвам, че като изпълнителя поели са ангажимент. Гледам, че началото е добро, да можем да спазим срока, защото би било истинска грехота да се загубим европейското финансиране, допълнителни членства, които има общинско финансиране и се надявам да включите важен заграден ремонт в срок. А колко е допълнителната част осигурена от вас? Плюс тези 8, които бяха. Да. Въпросът е, че можехме вече всъщност да сме приключили с този ремонт, най-вероятно при една друга цена. Това е положението. Може би е важно за варненската общественост, че 55 години не е бил ремонтиран. 55 години не е бил ремонтиран. Дано да не се открият толкова почвени води или ще видим какво ще излезе. Да не стане като спортна зала? Да, надяваме се, че не, но това е много голяма... Така много години театърът е бил експлоатиран без основно да се обнови сцената и това се случва едва сега. Да запомним, че с европейски средства беше реновиран и т.е. основната сцена. Да се представите? Само може ли само да се наместим по камерите, защото... Да кажете, понеже преди малко би камбана, за какъв срок бие камбана? Срока, който ни е по-дълго. До края на годината трябва да има нова готова следната презентация. Кое е най-голямото предизвикателство? Вече сте извършили обследване.
Ами това, че не е правен ремонт, както казах дълги години и при демонтажа на съществуващите съоръжения, може да има някакви изненади. За сега върви всичко. Материалите всичко е осигурено? Да, материалите са осигурени. Доставчиците са подписани договорите, работи се по съоръженията, които ще трябва да се подменят сцената, стримата, чиги, по инсталациите. Ако още се увеличат цените, така инфлацията се увеличи? Имаме сключени договори вече за всичките материали, които са необходими, така и трябва да нямаме пресен. Има ли достъпна среда за хората? Да, проектът е предвидена достъпна среда. Кажете за самите дейности и за оборудването, което ще бъде купено, обзавеждане и оборудване. Включително осветление, озвучаване, вентилация, климатизация. Горна механизация, долна механизация на сцената, всичко, което е подадено като проект още преди 5 години, когато се разработваше и преди 2 окончателно се комплектова, е с най-модерните апаратури и изисквания технически за оборудване на една модерна театрална и при нужди и музикална сцена. А капацитета на залата ще бъде ли променен? 330 места. Сега колко? Не, толкова ще бъде и след реновацията. 330 места. Камерната? Камерната, разбира се, ще бъде не повече от 100-120, което е напълно достатъчно за камерни представления, камерни концерти. Самата сцена ще бъде ли отново ремонтирана? Имам долу. Би трябвало, така непрофесионално казано, да се изкопае с багер, така както се изкопа с багер и основна сцена, за да се построи всичко наново, въртящ се кръг, за да бъде в този вид, в който заслужава да бъде за най-нови, модерни, хубави представления. Защото и двете сцени знаем, че те, освен за нуждите на Варненския театър и на гостите от цяла България, които идват, също така са сцени на международни фестивали. И много от гостуващите трупи, които бихме могли да поканим ние и фестивал Варненско лято, театралния, а и музикалния, те не могат да дойдат, защото ние нямаме техническа възможност да изпълним представленията така, както се играят на оригиналните им сцени. С реновацията на тази сцена ние ще имаме една нова, завършена по всички стандарти европейски сцени. А и репетициите всъщност са огромен проблем. Двете сцени обемат всъщност 4 колектива, големи, всеки със своите нужди. И в момента ние наемаме минимум 2 други външни сцени за репетиции, вече втора година. Всъщност радвам се, че с този проект на Варна всички основни емблематични сгради на Варна ще бъдат обновени. Катедралата, основната сцена на театъра, Дома на флота, юнашкия салон, емблематична сграда. Така че това е един цикъл, който завършваме успешно. Надявам се, успешно. И пак да се върна на следното, че върнаха десетки милиони миналата година неусвоени от Министерството на културата в държавния бюджет и не помогнаха на Варна в този прекрасен проект. От другата страна ни спряха бюджета, миналогодишния общинския. Още е в съда на 5 февруари ще се гледа делото за миналогодишния ни бюджет. Плюс, че миналогодишният бюджет беше прият в средата на годината в държавния бюджет, безпрецедентно забавяне, плюс, че сега въобще няма такъв. С други думи, нали разбирате отношението на промяната и всъщност в тези тежки условия, благодаря и на Общинския съвет, в крайна сметка, че ни подкрепиха с тези решения, за да можем да дофинансираме всъщност проекта и за да можем да се впишем в срока до нова година, когато изтича програмния период, т.е. програмата изтича и съответно, ако не приключим до тогава, ако не бяхме осигурили това финансиране, щяхме да загубиме основното европейско финансиране. Така че това е. Но да си правим преценки какво и как се отнася към проектите на града. С каква грижа? Проверяваме. С каква грижа?